Какво ви накара да насочите това четвърто издание на Есените шуменски вечери тъкмо към рок-музиката? Всяка следваща година въвеждаме нова категория или нов елемент в този фестивал, за да бъде той по-атрактивен и привлекателен за младите хора. И тъй като към читалището има рок-състав, с тях цяла година обсъждаме какво можем да предприемем, за да привлечем повече млади хора. А така решихме да организираме и рок-фестивала, който ще бъде в една вечер, в петък вечерта от 20 часа. В него ще участват предимно шуменски групи. Поканихме групи и от чужбина. За съжаление, само румънската група Jazz Band ще може да участва и очакваме да пристигнат в петък на обяд. От шуменските банди Out of Tune и Lost Sensation ще вземат участие в фестивала. И третата група е Forgotten, която ще участва в рок-фестивала. А в самия фестивал, в конкурсната програма ще участват много състави. Те са предимно от България, но има и гостуващи от Молдова и Украина, които вече за трета година участват в фестивала. Разбира се, различни са участниците. Има индивидуални изпълнители, има групи, има дуети, квартети и трия. Но стиловете са също различни. Стари градски песни и съвременна забавна музика. Като втората категория беше въведена преди 2 години, тъй като много млади участници желаяха да се изявят на сцената на фестивала. Гледайки предварителната програма на фестивала, виждаме, че има засилено участие на молдовски състави и изпълнители. Как се стигна до това тяхно интегриране в рамките на фестивала и с какво ги изкушихте да се включат в този форум? Ние от години поддържаме контакти с различни общности в Молдова и Украина. Читалището контактува с културни институти в Тараклия, в Кишинев и с българския лицей там. И тъй като имаме представители, български учители по музика в Молдова, ги привлякохме да доведат свои възпитаници и да вземат участие. На тях пък много им хареса и така вече за трета поредна година те участват в нашия фестивал. Като учениците се сменят, те не са едни и същи, но има все по-добри изпълнители. Ето тази година от Украина ще присъства и състав, а не само индивидуални изпълнители. Така че се надяваме да чуем хубава музика. Всички концерти в рамките на фестивала са при вход свободен. Как успявате да поддържате такъв голям международен форум, без да изисквате вход от страна на публиката? Да, входът е свободен. Това е стремежа на читалището и повечето наши изяви се стремим да бъдат свободен вход. А община Шумен не съдейства за организацията на този фестивал, но разбира се, средствата не са достатъчни, затова въведохме и такса за участие. И разбира се, читалището отделя голям ресурс за организацията и провеждането на фестивала, както така и финансови средства, защото иначе не мисля да поканим особено гости от чужбина, които заплащат доста скъпи разходи за транспорт. Ние сме длъжни тук поне да ги посрещнем и да ги приемем както подобава. Навярно, малка компенсация за това са и наградите, които ще бъдат част от фестивала. В кои категории ще раздадете награди? Тази година отново са 3 категориите, в които ще има награди. Съвременна забавна музика и стари популярни градски песни. Това са изпълнителските категории. А третата е за авторска музика, където наградите са най-сериозни и в предишните години беше така, но чухме много хубави авторски песни. Надявам се и през сегашното издание да бъде същото. А наградите са осигурени от наши спонсори, които всяка година ни съдействат, иначе не бихме могли да си позволим и парични награди в този конкурс. Има ли вече известни фаворити в това издание? Изпълнители или колективи, които вече са печели награди? И има ли сред тях пък и шуменски имена? Аз не мога да кажа дали има добри изпълнители. Единствено видях в програмата имена, които съм срещала и в предишното издание на фестивала, тъй като много от участниците са изключително доволни и впечатлени от организацията, от журито, от провеждането на миналогодишния фестивал. Те изявиха желание отново да участват и в тази връзка за напред може би трябва да наложим ограничения за групи, които вече са спечелили награда, да участват извън конкурсната програма, но пак казвам, че има добри изпълнители, има и много нови гласове, които ще чуем. Надявам се нивото да бъде дори по-високо от миналата година.